По-бързо мляко. Значи почва от тъдяка и те. Става или не става? Става или не става? Капучино с сурово яйце. Нека да кажа предварително, това е био, органика и така нататък. От едно българско село е взето. Какво ни трябва за капучиното? Чаша, естествено. Мляко. Айде прясно. Марти малко да поговори, не само аз. Каничка, яйце. В каничката ще сложим прясно мляко, колкото за капучино. Вътре ще сложим суровото яйце, но няма да прекаляваме с стимването, за да не си направим омлет вместо капучино с сурово яйце. Да започваме. Я да видим. То ще трябва и кафе. Трябва ни малко по-голяма каничка. Мляко, яйце. Готови сме. Айде сега да стимваме. Ето кафенцето ни е готово. Да. Кой го е пекал, бе? По-бързо млякото. Значи почва от тъдяка и те. Добър ден. Готово е. Добре мирише. Да, доста. Нещо падна. Да. Не се получи много добре, иначе самото мляко добре е стимнато. Добре, нищо не усещам. Нищо не Честно. усетиш. Не знам. Има по-долу разлика, да не- усеща се белтъка със Да, сигурност малко се усеща. бълтък може. Добре, бе. Даже ми е вкусно. Да, вкусно е. Въпросът е, че може би бих му дал 7 от 10. Колко? Защото е петък и сме 2 дена почивка, 8 от 10. Може би за трениращите става. Да си го допия ли? Допий го. Те пак е от... На здраве. От свободна кокоша. От свободни кокоша. Да, сега си говорихме, че всъщност е доста сполучливо. Някакси по-сладичко. Ще го дигна 8 от 10, може би. Така че ако ви се яде омлет, примерно сутрин, искате енергия, предполагам, че за спортуващите ще е още по-добре. По принцип наистина е много вкусно. Вкусно е, да. Да, то все едно си прави смес за палачинки. Мляко, яйце, кафе. Само да, кафето мляко, е добавката. Да, и то пак ще стане смес. Да, Ма все едно има захар между другото. Да, все едно има захар. Много е добре. Може да пробвате. Даже би хареса. препоръчваме. Нещо различно и хай протеин. Да. Ети едно хай протеин кафе. Мерси. Мерси.